Action! Здравейте! Ние сме Боян и Александър и по всяка вероятност сме точно като вас. Работим много, но спортуваме малко. Но това ще се промени. От 2 до 26 април двамата ентусиасти започват кампанията "Спортувай България". Ще обиколят с велосипеди 14 града и ще опитат над 30 вида спорт. Защото Боян ние казваме не на офиса. Не, ще ни изгонят да кажем не на офиса. Ние казваме да на офиса. И на спорта след офиса. Целта е една – да събудят спортния ни дух и да ни докажат, че спортуването може да бъде едновременно здравословно, развлекателно и лесно. За спортуване ще говорим. За да ни въвлекат в идеята и за да ни бъде забавно и на нас, Боян и Александър всеки ден ще ни показват какво, къде и как спортуват, в какво успяват и в какво се провалят. Затова ги следете онлайн. На www. Така де, на www.sportuvai.bg/обиколката и на страницата на Спортувай БГ във Facebook. И не забравяйте, че най-активните от вас имат шанс да спечелят чисто нов велосипед Драк.